Добро утро на всички! Как сте днес? Днес е неделя и както винаги в неделя правим палачинки. Так му съм почнала да ги правя, нищо още спинка даже. Гошко и той стана. Но сме гладни. Поне аз. Палачинките са ми почти готови, нищо стана от сън. Тати Гошко отиде пред нея да я види. И след малко ще закусваме. И тя доста спинка днес. Часът е 10. Часът е 10. Палачинки! Нищо стана от сън най-накрая. Дай да видим. Дай да сложим тук. Чакай ръкавите да запретне. Дай. Дай. Дайде, дай ръчичка. На така. От кое сладко искаш? Кай си. Кое да ти отвори, мамо? Искаш ли от той? От кое? Мед? Тя сама иска да сложи. Хайде по-малко. Остави тази лъжичка. Как, как? Хайде, готово. Стига, стига, че хайде сега с лъжичката така, размажи. Браво, Нания. Браво, Нания. Мажи. Мажи, да. Още малко сложи сладко. Още? Малко. Не по-много. Уху. Айде, размажи сега. Мали, мали. Насам. Така. Хубаво размажи. Още. Не, не, стига, стига. Сега нави палачинката. Стой тук лъжичката вътре. Пусни я. Стига, мамо. Ще стане много сладко и няма да го ядеш. Айде. Браво, Нания. Айде, яш. Браво. Сама. Браво, мама. Опасна си ти. Духа вятър, да. Ах, Любчета има там, да. Айде, давай напред. Къде отиваме? Парка. Айде, айде. Идвай. Опа. Ох, Любчета, в парка има много. Айде. Айде, давай напред. Куче. Куче. Дядото с кученцата минава там? Да. Айде, давай, къде отиваш сега? Към пътя. Тука мини, от тази страна. Отвътре. Гледай си в пътя, в краката. Но се спънеш да паднеш. Ти на папка ли си? Яди ли палачинки? Какво прави ние?
Ти? А? Главо? А, не, не се изправи. Само така. Какво искаш? Да бъде ние голяма. Оле, Боже! Оле, Боже! Полеката? А? Та-дам! Голямо ние! Голямо ние! Голямо ли ние? Сличето ходихме в парка и так му измих тук малко Гошко, докато ни е нямал изчистил. Пати! Пералнята свършва. Мами, мами! Ко, мами? Тати, тати! Да, мам. Борко, Борко! Борко, Борко! На Гошко изчистил навсякъде. Оправил даже и кушетката вдигнал това. Преградата, това, където стои матрака, дигнал по-нагоре. А пък аз ще правя мляко с ориз. Мляко с ориз. Полека, ще паднеш. Айде, слезай долу. Слезай, дай ръчичка. Седни. Какво? Какво ще папка ни? Пуканки. Опа. Ама не си играй с пуканките, яшки. Много хубаво грозденце намерихме в педеката. Направо като домашно е. Вижте каква хубава голяма чепка. Нечето си изяде една купичка преди малко от грозди. Нали, ма? Так му ми свърши пералнята. И ето Гошко как е качил това. Тази решетка беше там долу. Така че вече е качил там горе, че да бъде като бебешко. И... Оф, какво реве сега? Между другото, мисля, че размислих за кушетката. Мислех да взимаме друга кушетка. Всъщност бяхме взели друга кушетка. Беше в мазата. Втора ръка беше, но не ми харесва. И Гошко вика му, давай, слагай отново тази, нашата. Защото другата исках да просто се маха едната преграда и да се доближава леглото до нашето легло. Но пък се мисля. Викам да не го уча много-много да спи все до мен. Не знам аз. Нечето не спа в тая кушетка, защото като я кърмих толкова време, не ми се ставаше всяка нощ по 3-4 пъти да кърмя. Зато просто я взехме в нашето легло. И идеята ми сега беше просто като кърмя, просто да се измествам така лекичко до кушетката и тя да бъде доближена до нашето легло просто. Но не знам. Май така ще го оставим за сега. Тъй ще бъде легълцето. Само ще нагласим, ще го нагласим, ще му сложим чашавки и тази играчката, която пее, също ще я закача. Не знам. Ще видим. По-нататък може да се да го променим като решим. Но мисля, че за сега така ще бъде. О, и така. Носа ми пак се запушва. Да взема аз да простра. И след това ще ходя да правя мляко с ориз. Мляко с ориз. Мляко ориз. Какво? Мляко. Мляко? Мляко ориз. Сориз. Сориз. Ама бе, я ме погледни и кажи. Мляко с ориз. Почвам аз да си правя млякото с ориз. Една чайна чаша ориз. 1 литър мляко.
една конзервена кутийка, 304 мл. Кондензирано сладко мляко. Не съм си мила печката хубаво, така че не гледайте. И мисля, че може би още малко рис ще трябва, защото по принцип една чайна чаша е за 1 литър мляко, а пък аз прибавям и кондензираното мляко. Така че може да сложа малко, още малко оризче. Сега ще го измия хубаво и в тенджерка го слагаме с малко водичка. Да набъбне първо малко с водата. Така, ето млякото ми с ориз е готово. Так, може на пералня свършва с нагошко работите дрехи. Сега ще простра и нея. И так му си стерилизирах биберонките за бебето в вряща вода. Така че са готови за болницата. Сега ще ги сложа и тях в чантата. Здравейте на всички! Днес е понеделник! С ничето ходихме малко по магазините. И нещо намаза някои дрешки. Ходихме до Кика, взехме чорапки. Една ето такава блузка, много е сладичка. Клинчета, които са термоклинчета. Такива по-дебели са. По-като зимни, есенни. Защото и това клинче, например, на нея е много тъничко. Това е другото там. Това тук е другото. Всички са в размер. А, съм взела 110. Не, 104 трябваше да е. Оф. Ам, той кой размер има? Те са 104, да. Нищо, аз може да го отида да го смена някой ден. Бележката дали я пазя някъде? Мамо. Би трябвало. Та тук е една друга блузка с мини. Много сладичка и хубавичка. И едно реген хозе. Реген за дъжд. Гащи за дъжд. И тук е така малко, беше последната бройка. Малко качили се. Не е добре зашито, може би. Сега ще го дрежа с ножичката. И готово. Като за... Като за 6 евро, толкова. И отделно бодита. Я да ги отворим, мама дай. Бодита. 98 размер. Бодита са по принцип най-малките дрехи, които носи. Са много сладички. Има едно синичко. Едно такова на цветенца. Това 98. Да. Дай, мамо, Миш. Това е беличко с котенци. Това е розовичко. И това е тъмно розово. Ти за буклука. С малко ще ги пустим да се изперат. Само и тези гащи. Трябва да видя. Да ги сменим. Те ще изстанат някой ден. Ама идеята е да ги носи сега. Пък и плюс това явище. Значи на Кика в последно време постоянно е такива е така разшити дрехи купувам. Те не са разшити, ами не са добре зашити по-скоро. Да, ще отида да го сменя с 104, че съм объркала. И така, това напазарихме. Чорапки. И тук отдолу съм взела хляб, мляко, кафе. И ще ходя да правя супа. Пилешката ми супа е почти готова. Сега ще я подбъркам с жълтъци, кисело мляко и малко лимон тузо. Мамо! Какво, мамо? Какво правиш? Готова ми е супата. Сега ще сложа ничето да яде.
И след това ще ходим в парка, като се напапка. Парка! Парка! Като се наядеш. Угу. Ничето си хапна супичка. Ох, люби, къде? Там, да. Хайди в парка, има други охлюви. Дива. Още? Още? Още в парка има, тука насам има. Парк. Парка. Парка. Играчките си носим. Какво има там? Какво още едно? Сочи. Сочи. Как ги виждаш тези охлюви, бе, мам? Там? Мале, мале. Хайде. Там горе. Хайде, идвай. Значито се хапнахме супа пак и сега за десерт има плодове, грозде и праскова, нектарина. Айде, амам. Амам. А, кое е това рошаво момиченце? Само лечета ти прави, тати пък ти ги разтаковаш. Мале, мале. А! Вижте. We'll be right back.